Извинете, не видях. Иначе, искам да питам, чрез как Бог е създал всичко, което ни заобикаля? В момента аз, Лили, ще ви разкажа под формата на приключения с Лили. В началото, преди Бог да започне да твори, нямало нищо. Съществувал само Той, Богът. Бог създал първо небето и земята. Земята обаче била пуста и безформна. Всичко било потънало в непрогледен мрак. Сам Духът Божий се носил над водите. Тогава Бог казал да бъде светлина. Настана светлина и Бог видял, че е нещо добро. Отделил от мрака я нарекал ден, а тъмнината нарекал нощ. Започнали да се редуват ден и нощ. На следващия ден Бог оформи моретата и океаните, деляйки ги от сушата. Творецът видял, че създадените от него хълмове и планини, преливи реки и буйни водопади са нещо добро и му се порадвал. На третия ден створил растителността, всякакви трави, храсти, пъстри цветя и плодородни дръвчета. На четвъртия поставил на небето слънцето, луната и звездите, за да определят дните и годините. Съжалявам сам това как се появи. Петия ден на сътворението Бог населил земята, моретата и въздуха всякакви животни, риби, птици и насекоми. Те били малки и големи, разнообразни по цвят и по форма. Бог ги благословил да се множат и да пълнят живот създадения от него свят. И сега ждам Николета да разкаже 6 и 7 ден. Довиждане!